Резултатът е 2 на 1, играта е много оспорвана. Следващия сблъсък излизат и Марго за известните. Елина за войните. 3, 2, 1. И двете се пускат по пързалката. Тичат към кофите. Елина е първа, Марго веднага е след нея, но тя излиза доста по-бързо според мен. Така и двете са заедно. Марго е много спокойна. Много добре се движи, много бавно. Елина също така. Да видим колко вода са събрали в кофите си. Марго вече е стигнала до купелеца. Трябва просто да намести кофите. Успява едната част, втората. Елина също така почти е готова. Трябва малко да свикне в самото начало с това. Марго тръгват и двете. Елина. Марго изсипа малко от водата си. И Елина трябва да се върне. Тя падна от гредата. Марго тръгва.